Професор Детрес, следващата седмица има възможност България да премахне ветото си за започване на преговори с Република Северна Македония. Вчера българското правителство каза, че няма промяна в българската позиция. Според България, Албания може веднага да започне преговорите, но Република Северна Македония не, заради споровете между София и Скопие. Вие сте историк, лично свързан и професионално и лично свързан с Балканите, с България. Как изглежда отстрани спора между София и Скопие? Явно, че България не успява да обясни своята позиция, но можем да си зададем въпроса дали тази позиция изобщо е обяснима. Особено за външния свят, който не е чул нито за Гоце Делчев, нито за всички цар Самуил и така нататък. Този спор е нещо направо фантастично, нещо сюрреалистическо, дори бих казал. И жалко е, че той има такива тежки политически последици. Хората тук нито знаят за Гоце Делчев, нито искат да знаят, не се интересуват и прави се, защото има толкова по-важни проблеми от това, че е човек, който е починал преди 120-30 години. Аз разбирам, че за българите и за македонците това е важно, но все пак това са едни герои, които всяка нация е имала такива герои, но те са все пак малко, как да се изразя, малко демоде, нали? В този смисъл, как гледате на този спор за езика, македонски език, български език, за националната идентичност, за нацията? Специално за езика, това е безспорно, че македонски език, аз го наричам така, е основан върху диалекти, които влизат в състав на един континуум, както го наричат езиковедите, на диалекти, към които падат и българските и македонските. Нали? В това отношение, като език на това на равнище, става дума за един и същи език, обаче на света има безброй пример на такива езици, книжовни езици, държавни, официални, стандартирани езици, които са основани върху такъв континуум на диалекти. Скандинавските езици, например, в Югославия сега има хърватски, който сръбски, хърватски, босняшки, църногорски. Всички тези езици са основани на същия континуум от диалекти, обаче всяка държава си има право да нарича този език както си иска. Освен това, тези книжовни езици и македонския функционира от 60-70 години и в литературата, в образованието, в медиите, навсякъде, както един съвсем нормален книжовен официален език. Това да се отрича, че има такъв език, просто е смешно. Защо според вас исторически проблеми между две държави се превърнаха в критерии за членство в Европейския съюз? Историците могат да спорят, нали? И българските историци са прави в много отношения, не във всички според мен, но в много. И македонците не са винаги криви и те имат право. Обаче този спор е спор на академично ниво, спор между учени, историци. Политиката е нещо съвсем друго. И всъщност аз мисля, че политиката пречи на решаването на спора. Ако България дига това вето, и махна това вето, отношенията между македонците и българи ще се подобряват безспорно, нали? Неизбежно. И този спор ще може да се реши по много по-лесен начин. Това с насила не става. Това е един много бавен процес в академичния свят в Македония и в самите хора, нали, да свикват с мнението на другите, да разбират как мисли другия за едни въпроси и така ще се реши. Не с налагане. Нали. Това вето е контрапродуктивно направо. А сега напоследък в дискусията се намеси и факта, че според българската страна тече процес на дебългаризация. Можем ли да говорим за такова нещо в днешно време? Ако има такава политика в Македония, тогава българите там трябва, според мен, да се обърнат към Брюксел. Там има съответни инстанции, които пазят човешките права, а това да не мине през България, защото това е малко невероятно. Нали? Те не се оплакват,
Брюксел, обаче България се оплаква заради тях. После, сега съвсем ще звучи лошо, но къде са тия българи? Има една партия, нали, на Петър Колев, който основана 18-та година, 20-та година участва в парламентарните избори, печели 0,38%. Нали, тия българи, които искат българско гражданство, поне да гласуват за тази българска партия в Македония. Ама не. Във вашата книга за Балканите, историята на Балканите, споменавате, че 70 000 македонци са взели български паспорти. Според вас това по вътрешно убеждение ли е, заради това, че се чувстват българи, или по-скоро поради факта, че все пак България е член на Европейския съюз? Сигурно някои много, не знам колко, по вътрешно убеждение, макар че има и албанци, които са станали изведнъж българи, но сигурно и много заради паспорта, нали? Обаче пак питам, защо тия 70 000 не са гласували за Петър Колев там? Нали? Гласували са, ако си спомням добре, 3500. В края на 90-те години изглеждаше така, сякаш отношенията между България и Република Северна Македония така бяха изгладени. Защо изведнъж отново се появи този спор точно преди момента, когато Република Северна Македония иска да стане член на Европейския съюз? Използва се от политиците. Имаше дълъг спор с Гърция. Той се реши, нали, всички от двете страни правиха отстъпки. Не е така, както се твърди в България, че македонците само са приели този компромис. Гърция не е искала да има в името на държавата думата Македония. Но сега има Северна Македония, се казва. Това е отстъпка от гръцката страна. Така и българи ще трябва да правят една отстъпка, да намерят компромис или да намерят някаква формулировка, което, нали, има такива в политиката формулировки, които от двете страни могат да го приемат. Меркел, която си отиде наскоро, беше взела много при сърце това да започнат преговорите с Македония и с Република Северна Македония и Албания. Очевидно това не стана. Сега очакванията са насочени към Франция, към Емануел Макрон. Дали според вас ще има разрешение? Дали македонците някога ще станат членове на Европейския съюз? Сигурно ще станат. Нали? Това може да трае още няколко години, но сигурно ще стане. Аз мисля, че трябва да има натиск от Европейски съюз, защото сега тази идея, че Северна Македония, България трябва сами помежду си да си решат този спор и после да влезат. Все пак Европейски съюз също е интересована страна. Тя има интерес да влезе Северна Македония. Има стратегически, икономически интереси. Често сравняват спора между България и Република Северна Македония с отношенията между Фландрия и Нидерландия. Има ли според вас наистина някакви прилики? За фламандците и холандците са най-близки. Нали? Ние имаме много контакти. Нашите писатели публикуват в Холандия и обратно. Имаме смятаме Фландрия, фламандците смятат, че техният език е нидерландски, официално се казва нидерландски, макар че помежду си го наричат фламандски и в Холандия също го наричат фламандски. Ако ние решиме фламандски език да няма нищо общо повече с нидерландски, то едва ли един холандец ще се тревожи за това. Това си е чиста наша работа. Аз мисля, че тайната на добрите отношения между фламандците и холандците е, че едните не се интересуват от другите и никой не кара другия да признае нещо. Накъде върви балканския национализъм според вас? Не само в България, не само в Република Северна Македония. Не, изобщо национализма на Балканите все пак има едно ново поколение, което е следвало в чужбина, което е имал контакти в чужбина. Историци, които четат и не само тази литература от 19 век с национални герои, национални обиди, заграбени територии, всичко това. Едно ново поколение идва. Сега в България предстои да бъде съставено ново правителство от 4 съвсем различни партии. Очаквате ли от тях завой по отношение на тези балкански въпроси, на разрешаване на спора между София и Скопие? Аз много се надявам на това.
България има сега един изключителен исторически шанс да играе една важна роля на Балканите. И това е да скъса с тази кратка, но изглежда силна традиция, която е започната от Гърция и да създава такива проблеми за исторически личности, именования. Какво ще стане, когато Сърбия трябва да влезе? Хърватия какво ще прави? Когато Босния трябва да влезе, какво ще прави Сърбия? Да не говорим за Косово и Сърбия. България може да даде един пример и да смени цялата политика на Балканите.